Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал Зервена уре да говори. Отново имаме пред нас уникални нишани. Нека да ви покажа по този начин. Малко да завъртим. Както виждаме, имаме много ясна дадена посока направо. Това не съм го изчистил. Оставил съм го нарочно по този начин да стои. Посоката ни е дадена направо. Нека да ви покажа. Тук имаме още няколко нишана. Нека да ви покажа. Имаме още едно V изрязано. Много ясно се вижда. Както виждаме, тук е V-то. Тук имаме дълга част. Това е късата. Та имаме още една изработка на камъка. Тук също имаме изработка. Мястото ни точно се намира тук. Аз искам да го очертаем и да го заснимем заедно с вас. Само задръж леко. Да, изчакай. Ще вземам устройствата. Така, сега да се закача вируса. Уникално място. Просто наистина уникално. Така, днеска сме с Zerve Gold Verus. Както знаем, това е елиминатора. Елиминатора го забиваме по този начин в земята. В предния видеоклип съм обяснил за елиминатора. Там може да влезете в TikTok да погледнете видеоклипа за какво става на въпрос. Нека да се включим устройството и тук да се включим. Така, както виждаме, и двете устройства са не включени. Така, елиминатора в момента е на кварц. Оставяме го на кварц и тук нека да го преместим на мод кухина. Така, сребро, бронз и кухина. Аз искам да очертаем в момента кухината. Тук работим отново с една ръка. Това е както при Zerve 2 Pro и Zerve Gold. Тук отново работим с една ръка. Както винаги казваме, не стискаме много дръжката по средата. Това е движението, приятели. Ето, вдигам. Веднага имам в дадена посока от Zerve Verus. Нека да дойда от тази страна. Да очертаем кухината заедно с вас. То вдигам. Има много ясна дадена посока, както виждате. Бавно пристъпвам. Точно тук ми отвори стена. Виждате ли? По този начин, когато застане Zerve Gold, Zerve 2 Pro и Zerve Verus, значи устройството ви очертава стена. Ето, пристъпвам назад, даваме посока. Идвам, бавничко, точно тук ми очертава стена. Ако искаш, малко се приближи. Виж как застава, по този начин очертава стена. Да, ето, вдигам отново ми очертава стена. Влизам вътре. Виждате ли, в момента съм вътре. Нека да се обърна и така. Нека да дойдем насам. Бавно пристъпваме. Точно тук ми дава стена. Видяхте ли, приятели? Занулявам още един път, вдигам, още един път ми дава стена. Ето, какво ми казва? Кухината остана зад теб. Още един път да покажа от тук. По този начин се държа. Ето, без да стискаш над коланчето, веднага ми дава посока. Нека да очертая от тук. Вдигам, имам много ясна дадена посока. Бавно тук ми очертава стена. Значи тази стая е доста голяма. Ето, влизам. Когато върти на кухина, върти надясно. Когато сме на цветен метал, върти наляво. Ето. Оп, и отново до тук. Виждате ли как спря? Аз искам да проверим за цветен метал. Да. Значи, елиминатора оставяме на кварц. Така, тук го пускаме на цветен метал. Така, вътре, в момента съм над стаята. Както виждате, малко няма да покаже кухина. Убеден съм. Вдигам. Ясна посока за метал ми дава. Нека да се отдръпвам по този начин назад. И това е елиминатора, която пристъпваме. Лекичко, не е нужно твърде много да се забива. Само по този начин. Хоп, край. Нека да видим на къде ще му отведе устройството. Хоп, даваме посока насам. Идвам. Да, това е вътре в стаята. Я да проверим. Точно тук почва да върти.
Виж, точно сам почва да върти. Ето, занулявам още един път, вдигам. Вижте, посоката е наляво, към сърцето. Продължавам напред и устройството ми казва, че цветният метал остава зад мен. Както виждате, не ми очертава стена, не ми очертава кухина, нищо. Занулявам още един път. Вдигам. Още един път ми дава посока на кухината. Ето и по този начин да застана, да ме видят добре. Гледай. Хоп, край. Това е. Значи, установихме, че има някакъв метал. Очертахме и кухината. Аз искам да го заснимем сега. За последна точка устройството да си използваме. Нека да оставя тези варетчета. Тук. Ето тук по този начин да поставя. Така. Сега нека да си включим устройството. Както виждаме, ZRV Marcus Gold 5D, най-доброто. По този начин ни изглежда устройството. Както виждаме, тук също изписва 5D. Уникално устройство е. Нека да си отворим телефончето сега. Да отворим приложението. Както знаем, отново да повторя. Приложението на ZRV 1.4D и на Marcus 5D работят само на Android телефон и таблет. При Marcus Gold вече отпада юг-север, не както при ZRV 1.4D. Нека да покажем. Ела. От тук свързваме. Един път натискаш по екрана. Така, почна да сканира. От тук си свързваме бултута. Ето, както виждаме, свързано е живо сканиране. Живо сканиране, какво казваме за живо сканиране? Живото сканиране е зависимост от големината на метала, стига от 1,5 м до 2 на това устройство. Това не е поинтер мода, то е до 40-50 см. От тук 5D. Тук си заснимаме, последно съм заснимал 8:8, аз тук ще го заснима 10:10, малко по-голямо да е. Така, 2070 както виждаме, давам окей. Така, може да застанеш, е така малко по-нагоре. Аз ще започна да заснимам от тук. Без да се бърза, както виждате, държам устройството на 15 см, не го разклащам. Тук юг-север вече отпада. Нали, не е както при ZRV 1.4D. Бавно, без да се бърза. От сега ни фана кухината. Така, местим 30. Бавно, без да бързате, приятели, без да се разклаща много уреда. През 30 см, местим отново 30. По този начин, бавно. Така, местим отново 30. Студено става, бе. Така, 230. Отново 230. Остатни още 2-3 реда. И така, тук уникално ни изкара тук мястото. Уникално. Още 2 реда, внимавай.
последен ред сме. Така, последен. Така, тук, уникално. Просто беше уникално. Нека да поставим тук. Така, сега... Ела. Трябва да се хлъзга. Да, точно така не се хлъзга. Ела. Дай на мен. Уникално имаме за сето място. Както виждаме. Нека да видим на 3D по този начин. Да. Уникални кухини. Имаме засякан даже повече от няколко метала. Повече от 1-2 метала имаме засечени тук. Нека да изключим мрежата. Нека да го възстанови. Нека да включа на 5D. Искам да видя само долу кухината. Да. Нека да оставя така. Давам окей. Има и тунели тук. По този начин си оставяме само кухината. Нека да видя. Да, уникално. Както виждаме. Нека да я оставя и метали да видим само. Малко по-насам. Да, изкаране кухината. Перфектно ни изкара кухината. Както виждаме, кухината е точно тук. Имаме и тунел от тази страна. От тази страна имаме уникален тунел. Нека да видим метали. Дали ще останат и метали на 3,6. Да. Както виждаме, уникален метал ни остана. Да. Къде е метал? Къде е метал? Вътре в кухината е метал. Виждате ли, приятели? Вътре в кухината. Уникално. Нека да оставя само метала. Да. Къде е? Отлично. Отлично. Ето. Нека да приближа. По този начин ни остана само метала. Уникална работа свърши зирве Marcus 5D. Нека да ви го покажа. Това е Калфа. Това е най-новото ни устройство. Сега също ще го покажа и него. Както знаем, тук пише зирве Marcus Gold. А това е Verus. Нали? Който знае, това са двама братя. Зирве Verus Gold. Значи, уникални устройства. Нали? Много уникални. Най-добрите. Благодаря, че бяхме заедно, приятели. До следващия клип. Чао!